Стига ви от задницата на Боб. Следва Пингвините от Мадагаскар по Тунс. Тази седмица пригответе се за нови епизоди на Monster High. Ще бъдат вълшебни, шокиращи и изключително горещи. Затова гледайте новите епизоди на Monster High тази седмица от понеделник до петък от 16:45 по Никтунс. Тази събота и неделя ботовете и хлапетата Малто се отправят на най-важната си мисия до сега. Очаква ви много екшън в новите епизоди на Transformers Земна искра. Тази събота и неделя от 13 часа по Никтунс. Централен зоопарк.